Да го правиш. Хайде, Марти, с мустичката, давай за радиото. Какво ти правя? За да не казвам друго, какво ти правя? Нали знаете, че фотоапарата записва и звук? Хайде, елате всички при дупката. Ей, Наска! Ко? Хурля така. Айде с кръчето. Хайде още пръст. Ръката няма да бъде. Давайте всичката пръст, която е тук до вас, трябва да влезе в дупката. Хайде, Ивайло, включи се, ела отсам. Хайде, идвай отсам. Нещо да домървя. Айде сега, кой е с кръка? Айде, преси. Да, за да няма въздух около корените, да. Вау, сега не ма удари с това. Кръка. Тя остриета думка на някой глас. Ама аз не мога да разкажат нищо. Вижте, се едно съм се сцепила с нощ. Айде, още малко пръст има в тревата. Още малко. Не купай Наско нова, просто Наско от тази пръст, която е изровена. Няма бойте въздух пръст. Така гледам. Хайде, има още малко пръст ръкавиците, които са да ги изчистят.